ще съм до теб аз винаги. Боже, пази от зли очи, дъще моя, чуй ме ти. Мама е зад гърба ти, ще съм до теб аз винаги. Боже, пази от зли очи. Живота и моля те, бъди с нея ти. Живота ми е тя, моята сладка рая. Дъще моя, чуй ме ти. Мама е зад гърба ти, ще съм до теб аз винаги. Боже, пази от зли очи, дъще моя, чуй ме ти. Мама е зад гърба ти, ще съм до теб аз винаги. Боже, пази от зли очи, дъще моя, чуй ме ти. Мама е зад гърба ти, ще съм до теб аз винаги. Боже, пази от зли очи, дъще моя, чуй ме ти. Мама е зад гърба ти, ще съм до теб аз винаги. Боже, пази от зли очи. Че точно мен от всички майки ти избра и еднаква е с тебе моята душа. Ти си моя дар от Бога, да те паси, аз го моля, всеки ден за те благодаря. Вече знам, това е любовта. Детенце мое, обичам
Знам, че точно мен от всички майки ти избра. И еднаква е с тебе моята душа. Ти си моя дар от Бога, да те паси, аз го моля. Всеки ден за те благодаря. Вече знам, това е любовта. Там под сърцето ми е, сърцето твое, всичко ти значиш за мен. Детенце мое, обичам те още преди да те познавам, моя сбъдната мечта. Там под сърцето ми е, сърцето твое, всичко ти значиш за мен. Детенце мое, обичам те още преди да те познавам, моя сбъдната мечта. Kaspirina za butu da onu vayata da bir mirası. Böyle uçarsa. Onu da hadi senin bu bırakın da istemiyorum. Hadi bakalım. Tschüss. Nächste Flur nach links und dann wieder nach rechts. Chile. A temperatura, né, Leo?
kao. Čija? Ve pegum всичко е вече. Хайде да джалко ми ги сърпали си родото благослови. Решена ките на мачите маратон. Те фуйо Андрете слеминира. Фуи първото ако манги димч. Аз ще фуйо димч. Да слеминето не са фуяна кисте. Това е студено. Чили. Барно на нели муко? Вечерно. Неща. Къде ма дятъчка? Шили, векна. Върти направо на векна е по-малко. Таманта тогава. Тогава. Всеки да рече се. Дженсо това ги неко бялци и това ги ошаран скома. Шукеганчо. Това ги Анте Това това е за типа кана анолия. ko правим. Ага. Това ги изгландичката на това удари. Рая. Медички ради. Или на брат ми кояно. Ага. Кавай под паро. Ага, аки да харе. Това те каска. Таги чекали менто и шераники на. Полека му. И сега шеран. И сигур. Кефта и ръпичка, кефта чума рока. Мандарон нистар. Чайце корич. Да, кай леле е нистар мандар. Тарото въобще да. Нямам да со шеран, дари. Мандара че. Ама туначе да харте му гео, мандар. Аки да киче. На, нисар мандар. Нищо на не. Готови, бих си принцеси. Хайде чипкава пробате да нещо. Ще сними нема санте. Чао. Те джата не о чанте Павле. Ага. Буксой. Нисар мандара, нисар. Кайзерини. Але мандара ме павле. Ага. Дикали му ку. Мендо е джамо подоздал. Као парно само пред това пробуй. Нещо. Аки ме чияки. Амари чай рая. Дълго очакваната рай. Те барио ми чай туро. И те не ро ме чиек. Чека му дарал. О, ангелче. Такие дайки на волю.
ефтини. Барю ми чайто ропсе. Ai, mi ciaba di sale. Ciaba necroma. Dope vidi. Mi c'è tu sa strizorali tu, romete che na me čeki всеки път. Само то са стизорали ми че. Туро. Сила панда шама на ангел. Чекарала. България. Aqui me çekere știpke, pe chiarachi șușuri, sumă kingala kebab. Te pandope. Çekir kustumustu. Păi curup se canalnila calcionic. Gota ricatca sarpidai. Kimi çekiri pijama. Sarsola tu ropsi. Çekiri amen. Pagelemiyor. Kavaşaran bağırıyor. Никой не ме гьобис. Никой не ме гьобис това на живо. На живо не надо. Aqui me tinha coropeciatica, que era o coropiororo, todo spomen, porque mamu trati que não precisa Ами mais. вира не ме гьобеди. Ще да да са. Отине. И сели пана. Aqui cavai, lachiricolička, la koropajako, la koropajo bogomile, la korodat. Ще ви кина в канала. Никой не снимаш. Нито бързини. Тук не снимам. Ali muzika mu pevate. Joj. Essa aqui é a
שאנחנו נראה כתחילים. תראו את זה. Хайде снимем къде моментите за шабъки опадък, ще бъдем Ake me chieke, so mangola te kinopise, to sasti zorale mi chai. Te hiladini, te bario mi chai, te furio mi chieke. Ake, la koropa puțio, ne mango to la koropa. Darau te lo. Чимчаки стотинки, але стотинки, чисто зарали са Ake me chieke стотинки. stotинke, to zorale са stotинke. Te hiladini mi chai. Te bario. Ой. Шекерга папуча дигате се напала дигате, не. Chiamam să pampres. Ake me chieke ricolička, la koropajako. Ой. Полса ти зорали mi chai. Te hiladini, te chieke, te dadesi. Да, популирен. Ние рада снимате черте бабако пока. Хайде, не чио. Васи рая. Гоям дръгане, швамите ха. Моето че ме Зарушни, да. Приятка баба. Тамага да подари, какво се камите дълга те А кай е това? Ake raya ka pодари кити, како това е? Веска са камери. Шали била кръв, вече се опустуни. Така. A ti queres brincar que o acrobai que a gente sabe. Aqui é o coroiaque. Uma checa, furiosa. Cheika, orokachu. Колко ще ти гаси, къде на батерия? Чао. Къде си, милен? Ама диксо шкай? Хайде, Анелка. Tot telita, o cai manda. Ти ще още чак. Гаси бе. Ама, бе, приятеля. Анге, колеги, колеги. O carne de estar inmediata.
ще disturbing. Малки бабука майка към тата. Да кана отпре бабата. Кайте ме така. Ето го кмета, какво ще кажеш кмете? Кингановиче, лемотралито подаръко. Коропаяче кинга му чао. Джанго. Ето това са обиците на Рая отпре бабата. Надя. И от дядо Ясен. Аки ме чеки реченя. Чеко балеринка. Кери баба кингали. Балерина помниче. Сумасшедшая мечта, значи уролар. Много пъти поравим куре. Ето това са от нашите приятели. От Таня, от Камен. Нашите колеги работиме заедно и са подарили на Рай. Това също. Това от Георги и Стевка. Да е живи и здрава малката Рая, да се ги носи със здраве. Виж колко много работа сега ти имаш, мам. На Рая за дрехи. Ето това от нас. Тъно чаргере ладаш? Тъно чаргере лая, шенца. Чаргамла, верно. Хайде, kada ste mi rekli podarac posem? Tu ме подарка, мама. Кайте навката те кера маса. Хайде, Димча, майка да ме подarac. После то састока оте долка талко подарък. Да се панав. Хайде, Хайде, аз ще ме кюки како махане ще. Хайде. Хайде, това е от завеждането на малката Рая, от баба Гина и дядо Руми. Нека Бог да ни я благослови, нейната майка, баща й, да са живи и здрави. Те тук и нещата, за банята, памперсите, всичко. Ще купува баба, докато е жива, все ще се купува. Да са ми живи и здрави. Чакай да си скарвам и другите подаръците. Те тук на баба Гина момичето, комплектчето. Това са и кърпичките за баня. На малката Рая, на най-сладкото бебе на баба. Момичето. Тия неща тук баба купи. Това са бузичките и ритънките, одеялата. Те, гладилката, да й гладиме дрехите, кошчето най-важното, да й слагат памперсите. Те така ще ги фъргам сега.
Тук е първата него. Това са пеленките на малката Рая. На най-сладката. Падна будът. Те обувките на баба момичето да ходи. И са тия кутии долу. Хайде да вижте поправи. И балончета. Те това костюмче. Това и пердето. За леглото. И тук има гастиризончета. Това и шапката на малката Рая. Чорапките, ръкавичките. Дигамниците, тениски има тук. Чакай да изкарваме чорапите. Обзавеждането от баба Гина и дядо Руми. Сте ми тук подаръците, Ани. Това е шивата за леглото. Това пак нещо, комплектчета, йорганчето на малката Рая и нещата за баня, да я къпеме, шишета, бабиронки, да ни е жива и здрава. Майката, бащата да са живи и здрави. Това са и черпогашниците. Хайде сега дядото да се отчита. Къде? Хайде. Дядото там ще се отчита. Тя ни е дала от Бога. Най-красивата. Леле. Много са ти заради. Говори на български, бе. Не знам български. Чияки права. И то сте царстотинки заради. И сте лайк баро подарък даже. Ама са кутирайка. Деки мират. Като. Чияки подарък баро. На годинката повече ще даваме. Са златото лаки да харчи. Айде, чай. Оде до долу баро подарък. Плаща си името, дядото. Значи то ќе нас ти. Анте долу ќе те остави. Кой А šta? Чекай. Аз ще мада харве. Чекай, бе. Леле, тя ни е дала от Бога, Боже, Бог да ни я благослови. Нейната майка и баща и да благослови. Принцесата Рая, ле, най-красивата на баба. Леле. Нека, ти шудруй. Хайде. Ето. Леле, златарке бабаки чай. Шудруй. Калата е на Кири. После ще го изкарва майка й. Хайде. От нас е това, от Бога повече. Да е жива и здрава малката Рая, Господ да я благослови и нейните родители, да я пази винаги, да е с нея навсякъде и да познае един ден Божието царство, да следва пътя на Господа. Амин. Това от нас е за сега. Осъм повече, Господ да я благослови и пожелавам всичко най-хубаво на нея и нейните родители. Амин. Амин. Сви там да не.
На турката ще има повече. На турката повече. То не е мен. Аз На обувката. Това легло от баба Катя и дядо Борко. Нека Бог да ги благослови моите родители. Все така да купуват и да дават на моите деца. Аз ще им трябва да ми да родители. Ето тази година за комаки. Хайде, тяло да дава. Ще мине? Те на чуче? това чиндел. По-леко. Лекичка така. Хайде, слива не съм баба. По-бързо приличиш, мама. Доктор благословена принцеса Рая. Добре. Слава на Бога, нека Бог да ни благослови. Радвам се за това, че сме тук в този дом. Искам да благодаря на Бога за това, че семейството ни покани, защото искат да изкажат своята голяма благодарност към това, че Бог им подарил принцеса Рая. И ние сме тук точно заради това, че искаме им да благовестваме, защото ние знаем, че този дар, който Господ им даде, това е Божие дело, това е Божия добрина, така че ние сме длъжни първо да им благовестваме, да изкажем, че Бог е този, който благославя, Бог е този, който им дава всичко. И много се радвам за това, че те откликнаха и повикаха, както и в Божието Слово ни се казва, че е време да се повикат и църковните презвитери, нали? Защото те винаги трябва да бъдат на разположение, да дойдат и да издигат името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Тази вечер аз искам първо да ви честитя семейство, нека Бог ви благослови. Това е един прекрасен дар, който Господ ви дал. Вие знаете, че децата са благословени от Бога. И ако Господ не ви е пожалил, колкото да искате деца, вие знаете, че всичко идва от Бога. Ние с нищо не заслужаваме, защото вие знаете, че добро в човека няма, Бог е добър, затова и Господ ни дава тези добри дарове. Така че ние можем само да благодарим и да изкажем своята голяма благодарност и признателност за това, че Христос е този, който ни благославя и със здраве, и с деца, и финансово, и нашия живот е в Неговите ръце. Така че тази вечер искам да ви прочета един стих, защото знам, че вътре в себе си вие искате да изкажете своята голяма благодарност. И искам също да сравним това, което се случва днес, че и Божието Слово също описва тези неща. И когато ние знаем, че едно детенце се ражда, в Стария Завет имаше закон, който всяко първородно дете трябваше да бъде представено пред Бога. И всеки един от родителите трябва на 8-я ден детенцето малкото, което е новородено, да бъде обрезано според закона, който тогава Бог даде на Моисей и да се представя в храма. И знаете ли всичко това, защото се върши? Това се върши, за да може семейството по някакъв начин да изкаже своята голяма благодарност и признателност за това, че това, което дойде в тяхния живот, не е чрез тяхните дела. Тоест, това е благодарност, това е една жертва, която вие трябва да принасяте, и аз не ви говоря тази вечер за жертва, която знаем в Стария Завет, а днес жертвата е твоето сърце, съкрушено сърце, това е сърцето, което си спомни, че този дар е дойде от Бога. И затова много се радвам, за това, че вие проявихте тази мъдрост и решихте вие да изкажете своята благодарност и да признавате, че Бог е този, който ви е благословил. И знам, че дълбоко в себе си вие искате отново да предадете това в Божиите ръце.
И ние по този начин трябва да постъпваме. Всичко, което ние придобиваме, придобивките на този свят, ние трябва да разберем, че всичко дойде от Божествената ръка. Че ние с нищо не заслужаваме. Това е Божия дар. И затова Бог иска отново ние да го предадем в Неговите ръце. Защото предавайки това нещо, което ние сме получили в Божиите ръце, знаете ли, че Бог никога няма да го върне в същото количество. Ето е рая, тази вечер ние ще представим пред Бога, но аз знам, че Бог ще я приеме в ръцете си, Той ще я благослови и ще ви върне благословена и в по-голямо количество. Аз знам, че ден ще дойде, когато от нея ще произлиза род. Тя ще има деца, ще има синове, ще има дъщери, ще ражда и вие ще се радвате, защото това е радостта, която Господ тази вечер ви е изпратил. Това е чудото, това е дарът, който ще скрепи вашия съюз. Защото ние често пъти знаем от опит, че когато няма деца в едно семейство, в един брак, винаги има хиляди причини за неразбирателства, има конфликтни, но когато дойде този прекрасен дар, той е което ви свързва двамата. Заедно да бъдете в единство, както вие се свързвате с Бог да бъдете в единство. И така ще ви прочета Лука 22 глава 1-2 стиха, след което ще издигаме, ще я представим пред Бога, ще се молим, ще я помажем с миро и от тук нататък вярвам, че това семейство ще бъде предадено вече на Бога. Защото добре е това, което ние вършим тази вечер. Хубаво е да предадем всичко, каквото имаме в Божите ръце, но най-добро ще бъде, когато ние сами себе си предаваме на Господ. Тогава каквото и да се случи в нашия живот, тогава и каквото ние да поискаме, ще е много по-лесно да го предадеме на Бога, когато ние самите сме предадени на Бога. Четеме Лука, 2 глава 22 стих, казва така. Както се навършиха и дните за очистването им, според Моисеевия закон, занесе го в Ерусалим. Става въпрос за Христос, когато беше се родил и беше само на 8 дена, майката Мария и Йосиф трябваше да отидат да го занесат в Ерусалим. Там съществуваше единствено Божия храм и всеки първороден трябваше да бъде предаван и представен в Божите ръце, за да го представят пред Господа. Виждате ли колко важно, когато ние придобиваме такъв прекрасен дар, да го представяме пред Бога. Защото представяйки го, ние знаем, че това дойде от Божиите ръце. Че това не е по нашите заслуги, а това е поради Бога, защото ни е добър. И там ни се казва, както е писано в Господния закон, че всяко първородно дете от мъжки пол ще бъде посветено на Господа. И да принесат жертва 2 горголици и 2 гълъбчета според казаното в Господния закон. В това време Бог е промислил както за бедния човек, така и за богатия човек. И сега вие знаете, че имаше богати семейства, които можеха да принасят теле, агне, нали, според това, което имат в джоба, но Бог е промислили за по-бедните семейства, те трябваше да принасят 2 гълъбчета, което беше достойно за всеки един. Но тук ние сега тази вечер, ние знаем, че ние не живеем вече в Стария Завет, ние живеем в Новия Завет. И ние знаем, че самият Христос принесе себе си в жертва. Обаче каква е жертвата, която ние тази вечер трябва да предадеме? Библията казва в псалмите, че Бог не иска жертва от животно или от кръв от животно. Той иска да види в нас сърца, които са съкрушени. Сърца, които са подготвени да приемат Господ Исус Христос. Това е много по-ценно от всякаква жертва. Жертва, казва и принос, и ти не си пожелал, но Бог иска нашите сърца. И затова тази вечер, основанието на това, което ние вършим, ние знаем, че ще представим малката рая, ще я помазаме, ще я предаваме в ръцете на Господ и Той от тук ще е задължен Господ от тук да я пази, да я благославя, да расте под Божиите закрила и да ви благослови семейството, да имате мир, да имате радост, да имате любов, която да ви свързва за винаги. Вие знаете, че вие двамата сте мъж и жена, обаче вие имате сключен завет и Бог е свидетел на вашия завет. Така че, нека да пристъпим към молитва. Искам всички да се молим, ще помажем семейството, ще помазам и малката принцеса Рая. Първо ще помажем него, след това. Ще помажем и бащата, и майката, защото те са все пак главата, нали, на семейството. Така че нека всички да се молим, да затворим очите. Велики всемогъщи Господи, тази вечер аз ти благодаря, Татко, за това, че ти, Господи Исусе, изпрати, Господи Исусе, нас в този дом, Господи. Аз помазвам, Боже, и съм ти признателен и благодарен, Боже, че те проявиха, Господи Исусе, мъдрост.
Те избраха Господи Исуса да предадат своята дъщеричка в Твоите ръце, Господи. Затова те, което правят Боже, те знаят, Господи, че всичко дойде, Господи, чрез Твоята божествена ръка. Затова сега, Господи, помазвам, Боже Исусе, Павел, Господи Исусе. И те моля, Боже Исусе, да го изпълниш с мъдрост, да бъде един свещеник, Господи Исусе, който да пази своя дом, Господи. Аз те моля също, Господи Исусе, да премахнеш, Господи, всяко отчаяние, Господи Исусе. Да премахнеш всяка една бариера, всяка една стена, която го отделя, Господи Исусе, от Твоето присъствие. Моля те отново да запалиш огънят, Господи Исусе, в неговия живот. Ти знаеш и познаваш, Господи Исусе, Той как е бил пред Теб, Господи. Затова помазвам, Боже Исусе, и изповядвам, Боже, силата на Святия Дух, Господи, тази вечер да слезе върху тях, Господи Исусе, и да ги изпълва, Боже, с миро, с благодат и радост, Боже, в тяхния живот. Молим Те, Господи, за единство между двамата. Молим Те за подкрепа, за разбирателство, Боже. Също помагам, Господи, и неговата, Боже Исуса, съпруга да бъде винаги, Господи, помощник за него, Господи. Винаги да го подкрепя, когато има трудни моменти. Винаги да имат един ум, да имат една мисъл, Господи Исусе. И Те моля, Боже, да бъдат едно сърце, Господи Исусе. Затова благославям този дом, Господи Исусе, тази вечер, Боже, и вярвам, че Твоята благословия върху тях, Господи. Молим Те, Боже Исусе, да ги свързваш в едно, Боже, в покорство, винаги да се подкрепят, Боже, винаги в този дом да има мир и любов, Господи, и винаги, Господи Исусе, тяхните очи да бъдат насочени към Теб. Сега, Господи, помазвам и малката принцеса Рая и Те моля, Боже Исусе, да я благословиш, татко мой. Моля Те също, Господи Исусе, от нея да произлезе род, който ще хвали и ще слави Твоето име, Господи Исусе. Благославям да живея в покорство. Благославям още от ранни, Господи Исусе, години да познава, Господи Исусе, и Те моля, Боже Исусе, да бъде хвалител в Твоя дом, Господи Исус. В името на Исус, благославяме в името на Исус и тя е вече благословена. Господи, сега, Господи Исусе, помазвам и това семейство, Боже, и Те моля, Боже, за милост. Моля Те, Господи Исусе, за Румен. Ти знаеш, Господи, помазвам, Боже, и изповядвам, Боже Исусе, промяна да дойде в неговия живот. Молим Те, докосни неговото сърце, Боже, защото и той е, Господи Исусе, свещеник във своя дом, Боже. Изпълвай го с мъдрост, Господи Исусе, да може да води, да може, Господи Исусе, да подкрепя, да задържа тогава, когато, Господи Исусе, може, Господи, Боже мой. Сега, Господи Боже, молям Те също и помазвай и моята сестра и Те моля, Боже Исусе, да изпълваш с мъдрост, защото Ти си казал в Твоето Слово, че мъдрата жена съгражда дома си. Затова и Те моля, Боже Исусе, изпълвай с мъдрост, Боже Исусе, да се съгражда, да обединява, Боже Исусе, и да подкрепя младите за напред. Благославям ги, Господи Исусе, и тази вечер, Боже, моля Те, Боже Исусе, чрез силата на Святия Дух. Ако има блокаж, Господи Исусе, в тяхния живот, тази вечер изповядам силата на Святия Дух да разруши всяка една стена, Господи Боже мой. Нека всяка една бариера да бъде срутена, Господи Боже мой. Благославям и ги издигам, Господи Исусе, и Те моля да благословиш финансите им, Господи Исусе. Във всичко, което те се допрат, Господи Исусе, да благоуспяват, Господи. Молим Те също, Господи Исусе, тази вечер, Боже Исусе, да дойде промяна в тяхния живот, Господи. Молим Те, докосни тяхните сърца, Боже, защото те вярват и знаят, Господи Исусе. Молим Те, премахай всяка пречка, която им пречи, Боже, и ги отделя от Теб. В името на Исус благославям ги, Господи, и те са благословени. Приемете тази вечер. Бог ви благославя в името на Исус. Приемете изцеление, възстановение и благословение. В името на Исус. Амин. Хайде. Господи, помазвам това лице, Господи Исусе, и Те моля за милост, Боже Святи Исус. Аз Те моля, Боже Исусе, да премахнеш всичко, Господи Исус. Молим Те за милост, Господи Исусе. Нека това легло, Господи Исусе, да бъде опазано, Боже Исусе. Нека Твоята ръка, Господи Исусе, да бъде винаги върху тях, Господи. Молим Те, Боже, всяко нечестиво нещо, Господи Исусе, вън от този дом, Господи. Знам, че Твоята кръв е тук на това място, Боже, и тя е поръсана, Господи Исусе. Аз знам, че Те имат защита в Твоята кръв. Благославяй този дом, Боже. Благославяй тази стая, Боже, и изпълвай, Господи, с благохлание, Боже Исусе, и миризма, Боже, в името на Исус. Вярвам, че ще бъде благословен, Господи, този дом. Мандените помазане ли? Мичкане? Мандене? Айде. Как да го... Господи, моля Те, Боже Исусе, помазвам, Боже Исусе, и тяхната снахичка, Господи. Молям Те в милостта Ти, Господи, да се погрижи за тях.
Молим те, свързи ги, Господи Исусе, в единство, в покорство, Боже Исусе, в послушание, да почитат старите и младите, Господи Исусе, и да живеят един мирен и любов и щастливен ден, Господи Исусе. Затова изпълвай ги, Господи, в името на Исус. Благодарим Ти, Татко, за тях. Амин. Ще му ползвам. Хайде. Предали ги пето. Помази ме се го отмаги го... Удара, да, шай външно удара. Те долбено долу. Те флюве, че по кавакер. Тази вечер, Боже Исусе, помазвам, Боже Исусе, и ето и двата прага, Господи Исусе, горния и десния, Господи Исусе, и те моля за милост, Боже Исусе. Както, Господи Исусе, евреите са помазали, Боже Исусе, чрез кръвта на агнето, двата стълба и горния праг, така, Господи, помазвам и аз, Боже, да моля за защита, Господи Исусе. Молям Те, Боже, всеки, който влиза в този дом, Боже, да бъде благословен, Татко Исусе. В името на Исус помазвам и изповядвам силата на Святия Дух да променя, да очиства, да може, Господи Исусе, да стабилизира и да възстановява този дом в името на Исус. Амин. Хайде. Сокергота. Сокергота за ти. Хайде то. Велики всемогъщи Татко, тази вечер, Боже, помазвам и Тони, Господи, в името на Исус. Моля Те за милост, Господи Исус. Молим Те за разбирателство, Божие. Молим Те да почитат, Господи Исусе, да обичат, Боже, и да се посвещават, Боже, на Твоето семейство, Господи Исус. И изпълвай ги с мир, с благодат, Господи, и нека да живеят в този дом, Боже Исусе, с радост, Боже Исусе. И изпълвай ги, Господи, в името на Исус. Приемай тази вечер. Приемай мъдрост, приемай изцеление, приемай възстановление, защото Господната ръка тази вечер е в Твоя дом. В името на Исус бъдете благословени. Благодаря, верно, това е стайка, манди ли ще е? Аки като външно удар шай, обходно, като пъснени от дом саваре. Сме тук, сме, аки като ги обходно удар. Господи, помазвам Татко Исусе и Те моля, Боже Свят Исусе, да защитиш този дом, Господи Исусе. Помазвам чрез Твоята божествена кръв, Господи, и Те моля, Боже, всеки, който влиза в този дом, Боже, да намерим стократно благословение, Господи Исусе. Тези, които ще излезат, Господи Исусе, да бъдат военно почетени и благословени, Боже, защото Ти си казал в Твоето Слово, че Ти ще благословиш дома и всеки, който излиза и в влизането си и с влизането ще бъде благословен. Затова Те моля, Боже, всяка нечестива сила, Боже, вън от този дом, Господи. В името на Исус да има щастие, любов и мир. Амин. Преживели до 100 години. Амин. Са помислените да оставам чай. Принцеса, тя мари принцеси. Come stai? Добре, ще. Бабаки царо майн. Или бабаки принцеси. Деде. Тия, тази малката принцеса, да ни живее здрава, да ни даде много щастие и радост в живота и да порасне много голям. Амин. Ето. До година и тия. До година и аз на. А снимка не И румняни. O bebe ne čuo be pare, a nekdo sa stiže vdi, te si jadini i ciknori, je he, ma džikno ta lunge. Ali ne, ne kiri gino. Ali gino. Красота ми. Давай. Тол слад стизорали, те благослови мошкар да вел, те дикелата рунуцен, реунуцен, златаркато. Да е бош. А ти да вел леки? Ой, цикорите не пера бой. Сарката рамо.
Чакай, за качилка те имаше? Ага. Коленко за качалките е чим. О, айде, А окей. къде кипаля каше без кукова. Без колас. Телефони ма извъни нещо. Второ ли звъни? Айде, но, ходим ги за качилка, че ме е кьобата хамаро. Бокали толте. Че имам букали. Абе, свими на мен, хайде. Аз ще те снимиме Тотум ги тука. са сте заради. Ама, че кяре нам де. Хайде, А къде те да Aquilo coropapo dola la carapare. То са ти зорали чай. И то са на стотинки зорали. Lele, babake di цай цикор. Не, долу това стана, пилна ти да остане. Фурика. Аз само да го правя. Айде, то са сте заради, я долте благословила. Те долу е кешо каре, роморе. Кай, шайка ми, иди, але, ромала. А ти като страни. Ай, е сталавата. Те слими не мала. Браво, ли цикули? Пелюшкини пет. Те бавил. Ти като Андрела като дистанция, но ми. То са сте зорали, да те благословила. И да стане голема мома. Леле, са героини, боже! Да, Аки Ванеса те подарили мои роклини, кайтан. Аки те решине те баре бала. Леле, будка шиво, боже! Керашлата рикатка. Aqui, bebê. Нали? Tô comprando aqui. Така е това. Aquilo que é chato. O que é que quer falar? Tu não sabe, não? Aqui começaram o labubu. Oi, Aqui tu que kuklичка и келето ке се опални сю. А сю ту бупо сюшно и на сю динини. Де движението на даралте поимки стари. А не пъта халпаме наки камари специално. Еви, а не пъта халпаме. Са сте заради, да те благословила. Te viene el sucado, chaval. Mati calame, chon cale, mo. Айде, са сте зорали. Аке, от те благословението, да Мариое и те служине да влез. Ai, to sa ste zorali. Ai, te amem da părăsevu, te ținem că și care pampere. El pușca două te благословил и те ни când дълно цилата. Ти позиți. Haide, măi! Măi! Nele, si șucări mereu să rămân. Ei, ale poate juinile și ea ciogală. Da. Di, e și o ghitichi. Lini, mână, къмичей. Да е жива и здрава, Бог да я благослови и да слуша мама и тати. Това е най-важното. Много ще научи чупе, Ще те пара, ла. тъка чува. Да е жива и здрава, Бог да я благослови, да слуша майка, баща, баба. Да е жива и здрава. Оле, я лежу до шингелната.
Дела за огламенка не куни. Не. Тома, аре баба кали. Не сурагела, пари ропле урагела. Паричина, пети години ми причина. Пиценка. Хайде, мамо, ти кьова, лечайта. Гошо. Лечай. Хайде. Хайде, кораш, ден за чабла кана. Джате дай чеки, имам леки костумния. Gracias. Хайде се, таве си. Мамо, Адено да да ви е жива и здрава, нека Бог да я благослови, да е много умна, баща си, майка си. Да е жива и здрава и много да ви слуша. Махинка към. Але мира да се сираичка, ексточе за хранене, да е жива и здрава, Господ да я благослови. Купих и малко роклички, да ни радва малката принцеска, да радва мама и тати. И да бъдат най-добри приятелки с моята момичила. Отдот те благослови сега. Най-красивата. Ач, какъв подарък по-скот керена сте ви късой? Нареси да се изглеждаш добре. Добре. Правиш се. Voi pocăiți pe davă de ciuci. Că să sache și să ce. Deci tema trimba. Te šuno pridje pedade po oči. Хайде то са сте с оралио, да те благословени, пък и годинка повече. Не се събувайте, не се събувайте. Леле. Много голямо момиче. Да, аз искам да се още. Пак ли купихте дрежка? Това сега няма да мога да си игра с него. Кога порасне, ще мога да си спи с него да си го гушка. Земя да дай. Взими ти, че ме е страх. Тама, няма проблем. Айде пък и тя е отдихнала. Али ние сме отдихнали направо 12 години. Ела виж бебето, ела, бай се. Да ви живе здрава, Бог да благослови. О, no. Какво? Нема пипам, тяйте, нема. Дай парички. Ела вземе да се снима, аз ме на страх. Много е малка. Дай сале. Не кава, дела кава. Tata mande Iona, haide de dormire. Evo babu manko, evo mande Iona. Haide babu, da. Да има жива и здрава малката и много да ви радва. Na babu, na. Излизам. Spiringava brishimte beshenta hankan. Тоджи с que eu te благослови. И tu mente благословено, tu meno do. И отдълче благословено от радио. Хайто мало бебе. Отголедно бебе. Аре, прасавниче. Шебе.
Вот грозно бебе си тумен бе. Абе, шали платили на мечия, бе? Своите дика, И парни тракти по шукари или шоколад и по-хубаво. Хайде, ма той парни шоколад и по-шукари, Да, шоколад по шукари, хубаво. Ай, тракти парни шутали. Къде ке сави чай качо? ой ръкавички. Здравей, Мира. Здрасти. Чистито ти бебенце. Да ти е жива и здрава, Бог да ти я пази, да я закриля винаги. Около на не тебе чули нянка. Не може по-късно, абе? Ми чай, чумари. Спокойно, бебе. Буди спокоен. Дано винаги така да ви е спокойно и но да ви радва. Да, и отдолта доли тут Мария. Хайде да те подаръци. Да отживи Саски, да те благослови, Нола. Амин. Хайде, молиме, че те моли нам. Беше ми като те моли. Около това е нека тема. Хайде, моли нам за Божество. Щом камерата записва, ще направи едно кратко послание, че само Бог може да направи така, че да имаме деца. Децата са подарък от Господа и понякога ние вярващи казваме Бог да те благослови, което е много хубава дума. Най-голямото благословение е човек да бъде спасен. И ако мога така да кажа, втори номер най-голямото благословение са децата. Това е едно голямо благословение, което само Бог може да даде. Никой човек не може да даде, така че децата са подарък от Господа и са истинско благословение. Аз ще се моля първо за бебето, после за цялото семейство. И благославяме това дете да бъде живо и здраво, да служи на Господа, кръвта на Исус да бъде върху него винаги всякога, ангелите на Господа да бъдат върху него, да не боледува и когато порасне да служи на Господа. По-добре от всички нас и да има един ден едно добро семейство, Бог да изпрати в живота й един пастор и да служат на Господ. Господи, аз помазвам това дете в името на Исус от Назарет. И го благославям, Господи, никога да не боледува в живота си, винаги, Господи, да служи на Тебе. Нека Твоята кръв да бъде върху него, да го защитава, да го пази, Господи. Нека, когато порасне, Господи, да служи на Тебе. Нека, Господи, никога да не боледува, никакви вируси и възпаления да няма в живота и, Господи. Ние благославяме сега в името на Исус. Наистина, един ден, когато порасне, да служи на Тебе. Благославям бащата в името на Исус. Моля те, Господи, да го благословиш, да направиш така, че да служи на Тебе и той да води своето семейство, Господи, към Тебе, към спасение, да служи за Тебе винаги всякога, Господи. Благославям, Господи, и майката, аз помазвам в името на Отца, Сина и Святия Дух, Господи. Нека, Господи, те да бъдат за благословение, да бъде винаги до мъжа си, да бъде добра майка и съпруга. Нека да се грижи за това дете с Твоята мъдрост, сила и любов. Нека да бъде нежна, Господи, към своето семейство и да бъде мъдра, защото Словото казва, че мъдрата жена съгражда дома си. Господи, аз те моля за Румен, Господи, аз го помазвам сега в името на Отца, Сина и Святия Дух. Благославям го, Господи, всички Твои небесни благословения да бъдат върху живота му, да дойдат и да служи на Тебе. Господи, помазвам го сега в името на Отца, Сина и Святия Дух. Нека Твоите благословения да дойдат върху нея, Господи. В името на Исус Ти благодарим. Нека всички кажем Амин. Амин. Бог да Ви благослови. Тебе да благослови също. Имам един подарък от пасторката. Тя е вънка, защото е малко болна. Да не настива. Хайде, заповядай, бабо. И аз имам един подарък. Бог да ви благослови. Цялото семейство. Амин. Бог да благослови. Живо и здраво и да служи на Господа най-важно. Ето са си зорали. Ти не може да получи подаръци. Видите како е едно, киде Хайде, много подаръци. са сте зорали, да крал се пеше, растимняк и луѓе бомбе. Ама си, асо кама си жега. Пака те бил жега, мамо. Що поганче, мамичко? Хайде, бе. Ето,
Пой баш ли фолено? Абе, ди кола, Тали. Прека сте задумал се. Цикуе, хайде по-састи изорадил, долта благословил. Тари бори милка и тари повале. Чудотен вкус. Ай, кавале, да? Ай, кава манда. Хайде готово. Чао, тик сам гам беше къде пина. Told you this sasti. Do sasti pete furiol. Къде? Хайде, Босаски зора Илушка, да те благословила. Босаски зора да те благословила. Така е тортика, малено тартобаило. Чая ги става. Але, отиро. Честито мира да се живе здраво. Къде поке? Значи да ви на кабе Пало марки диешо била куру била ладо асане. Evo, če mi drugi hora mi se samo ti. Ne hošel, neče hošel. Tako bombali si, hangove daži. Ajde da je živa i zdrava, Bog da je blagoslovi, da je pomaže. Така долу, никога, който не Aš me kao. Проби. Мушка, много благословила. Таното ме само щастие и радост. Къде е тука? Снимки Хайде, снимки. една снимка. Маja, ha. Прата. Бабо Петя. Честитото бебенце ми. Мерси, kako to već zaradite sa mnom. И то син. А не, ша викаш живо шай сяме. Сачвало. То са стезора мушка, да те благословинила. Долу буѓарни са пи бабо Дина. Умно красиво са пи дай. Ali princeski hvatkađo. Първо за тук честито и бъди благословена, Петя принцеса. Винаги всякога да ви радва. С много палва да бъде, да? Игри, забавления. Да бъде благословена в името на Исус Христос. И купихме малко подаръчки да я облечеш, защото тя ще бъде много красива. И палава, и умна. Нека много да ви радва. Кой? Еми аз исках после да се снимам с нея, но тя много хубаво си стои. Малко му взема черно, кой да? Вземи. Но ние. Я си е крут. Хайде, ле. Да. Иди, то са стежите. Енгел принцеска. Айде честито бебенце да ви е живо и здраво. Ги накъл подаръка за представянето да са. Аз ще ви кина покъса. Да ви е жива и здрава, да ви радва. Много. Evo ti krasivo, Roma. Ikajica, ikaj. Ika.
Чай сте ги намала? Чай. Хайде, бе, да дадат подарък. Честит рожден ден, Гина, Бог да те благослови, моето момиче, се така послушна и умна да си налели. Хайде за подарък. Ярин, тая да ти кажа. Хайде. Хайде с тебе имаме чек. Чай после. Мали чай, първо. Kako da te blagoslovim. Амин, съворен, Moj памен. debelka, moj Rose šef. Sad te zaradi kuna. Moj. Бабинка, еде ли ти баричай ще? Баричай нам че бабу. Pa uçu. Але лачкони мира. Pau, só quero. Самин ми чия зала. Só quero pau. Саминелила? Рум, сар, димчо. Саре, рединга. Se pa nu zigne. Aqui, amiga. Ali. Съворела? И бабу дига предварително пе костумия. Fica meio ali. А стартала. Хайде, шефке. Дебелке. се пази. Гараса шеф. Hai que te que bebenci, que pampersi. Hai. Tishki não para, tishki mãe. Hai? Ha. Bravo, tu que. Hai, da vou sasti gidi. Aquele fala não. Olai. Oh, quando te благословила. Але не може горе бе от днесно бе буд бе. Крови ме саламан църпинджарима. И баба Дирини динга предварително пе костюмия. Хоца чедо! Да узалго панори. Чара да попарам. Хайде да джасам. Хайде да джасам. Ой, кали. Това се да благословявам. Слимина. То са стизали до те благословява. Ай, мало. To sa stizorali, do te благословила, te pazinila. Будете разговени по паниците на принцеса. Тя дара Бога и... То са стизали. Hani? Atayım da. Ето подарък от Ани, от брат ми. Щом не говори, тя ще говори. Джип, Мерцедес, Майба. Да е жива и здрава малката, да си го ползва с здраве. И вие също. И винаги всякога да е така. Ами, и вас също. Стига да върна. Дай, дай. Хайде, това са стизорали на четела влаки, ама влаки ли мамо кало влаки. Толком ги са стизорали. Преобуцете дикелата. Сърфейчка и. Тико и фейчка. Изгодно е рисови мей. Нали? Мама, силон това. Ей. Ето ме нищо ли на хортина? Къде преготвена са? Акио
salata que era aquela kiribabo e galha tá cortando. Канал Пагде? Андрей.